Уважаеми сънародници, братя и сестри българи, братя и сестри во Христа, така се обръщам днес към вас, защото днес искам да ви говоря не за тези, които управляват, които са във властта, които вие всеки ден им пожелавате нещо нелицеприятно, аз ги критикувам и какво ли не говоря за тях, винаги обосновано. Не. Днес искам да ви говоря за един голям български духовник, който не напусна тия дни и който остави след себе си много богато наследство, книжовно наследство, духовно наследство, богослужебно наследство. Става дума за дядо Йоаники, сливенски митрополит. Сливенският митрополит дядо Йоаники, който ни напусна тия дни, преди 3-4 дни. Аз имах през цялото време желанието да направя едно такова предаване, което да го посвети на него, защото той е образец на българско духовническо служене на Бога над 60 години и наистина е човек, който, на който трябва да отдадем нужната почет, защото ние всеки ден си говорим за някакви преходни политици, държавници, хора, които се въртят във властта като билярдни топки, след това изчезват и ги няма. Говорим за хора, които ще останат вечно. Дядо Йоаники, сливенски митрополит. Имам и личен спомен с него. Имам и лична история с него. Ще я разкажа не защото искам да се изтъкна, защото искам чрез нея да ви покажа какъв голям човек беше. Този иначе физически дребен и много слабичък духовник. Дядо Йоаники, митрополит сливенски, се представи Господа преди няколко дни и за него искам да говоря в този коментар. Е, ще мина и на други теми, свързани с вярата. За вярата, за Бога, кое в действията на хората е по Бога, кое е против Него. Това ще бъде днес темата на волен коментар. Дядо Йоаники е роден в Сливенско и едно сливенско село, Пет могили, през 39-та година. Тя не е далечната, тя е космически далечната, 39-та година. Март месец е роден, даже още не е започнала Втората световна война, представяте ли си. След което отива да учи в семинарията, средното училище. Много българи, като им кажат, че съм учил в Духовната академия, те викат, в семинарията. Не, семинарията е до 11-ти клас. Това е средното училище. До 60-някоя година то беше в Черепиш, едно село. И той на 15 години отива там да учи, да става богослужебен. Дали ще стане монах, дали ще стане свещеник, още не му е ясно. Но ще ви прочета две изречения от негово откровение в автобиографично. Той е написал десетки книги, дядо Йоаники, но това е част от едно признание, една изповед и ще я прочета, защото е много ценна. Тя е ценна за всички вас, за всички тия, които си мислите какво е живота, за какво става дума, да вярвам ли, да не вярвам ли, да не ходя ли на църква, да не ходя ли, защо съществувам, защо е всичко това около нас. Ето ви отговор. Цитирам. Тогава съм бил 15 годишен ученик, неуравновесен, неукрепнал, не знаеш какво иска от живота. И тези малки знаци, неведоми докосвания, оказваха силно въздействие върху мен. Божието призване идва по различни пътища, без да си го очаквал. Той идва, прониква в душата ти и започва невидимото си действие в нея. Човекът иска да припише на себе си решенията, предвидливостта, действията. Какво казва си? Това съм аз, това направих. Но Бог е всичко. Чрез Бога живеем, движим се, съществуваме. И когато го осъзнаем, започваме да живеем истински. Лягаме с надежда и ставаме с надежда. И във всичко на Бога се уповаваме. Тогава и душата укрепва и се умиротворява. Има една съсредоточеност, цялост, когато не се разпиляваме в много тревоги и безпокойства. Това го е написал
Дядо Еники, сега ще кажа неговото светско име. Той е роден като Иван Неделчев в село Пет Могили, Сливенско. И от малък отива, тръгва по този път и обяснява как всъщност е бил уверен, как в Черепишкия манастир, където всъщност отива да учи, да става семинарист, той разказва как преминава неговата метаморфоза, неговото преминаване от чувството, че ти като човек всичко, каквото решиш, това ще стане, и усещането и разбирането, при което душата ти се умиротворява, защото цял живот си неспокоен, разбирането, че Бог е всичко и през Него минава всичко, от което се състои твоя живот и живота на хората около те, ближните ти и всички познати. Така казано, звучи ясно, просто, логично, само че докато достигнеш до него, пътя е много, много, много труден и свързан с много лъкатушене, с много криволици. Моя път през същото това разбиране също мина много трудно, но аз ще разкажа моята среща с дядо Еники през 1975 година. Ако иска някой от вас да реши така, това далечна година ли или е близка, през 1975 аз бях на 19 и отидох да направя сам по себе си, с по собствено желание, светокръщане, да приема светокръщане. Не бях кръстен тогава. Родителите ми бяха атеисти, комунисти, идеалисти. И в Ямболската църква Свети Николай свещеника отказа, т.е. той ми направи светокръщане, но аз иска да кандидатствам в Духовната академия. Духовната академия тогава беше отделена от държавата, беше към Българската православна църква, там се учеше богословие, кандидатстваше се, но за да кандидатстваш, ти беше нужна препоръка от енорийския свещеник, този при когото ти живееш, където си там, при него. Препоръка, само е така да напише няколко реда, в които да каже, препоръчвам този младеж да дойде да кандидатства, дали ще бъде пред те друг въпрос. Просто да кандидат, да имаш право да кандидатстваш. Свещеника в Ямболската църква ми отказа. Той каза, вашите родители не са вярващи, те не идват тук, не са мирени, те са атеисти, комунисти. Съжалявам, не мога да ви дам препоръка за Духовната академия. И аз тогава си помислих, не го казах на глас, помислих си, викаме, добре, те, значи, както на времето комунистите са ограничавали хората, които смятат за не техни, други, да учат и да се развиват, така и сега и вие го правите, но не го казах на глас, само го помислих. Но, младо, голобрадо момче, грабнах се, отидох в Сливен и в метрополията, защото Сливенски окръг, Ямболски окръг и Бургаски, това сега са области, те всички принадлежат на Сливенската метрополия. Отивам там съвсем сам, чук-чук, добър ден, и ме посреща дядо Еники, който тогава беше викарий. Викарий означава помощник, наставник, този, който подпомага истинския, тогава дядо Никодим беше Сливенски митрополит. 75-та година Еники беше епископ в свещеничеството. Има три сана, три степени. Дякон, презвитер, епископ. Дякон е този, който подпомага свещеника, но не може да свещено действа, не може да извършва кръщене, бракосъчетане, елей и така нататък. Свещеника е този, който може да го извършва, а епископа е вече този, който може да, така да се каже, да организира свещениците и да бъде техен духовен началник. Така че дядо Еники вече беше епископ, но беше викари, т.е. помощник, наставник на сливенския митрополит на владиката Никодим. 75-та година, това е лятото някъде. След месец, два, три някъде дядо Никодим почина и може би след година-две и дядо Еники пое вече като пълноправен митрополит управлението на цялата метрополия, Сливенска метрополия. Но той тогава ме посрещна.
Нито се познаваме, нито някой ме представя. Аз отивам, добър ден, добър ден. Разпитаме какъв съм, що съм, кои са родителите ми. Дядо, баба, бежанци от Българки, от Одринска Тракия, така, така. И слушаме внимателно и накрая ми написа бележка, препоръка да отида да кандидатствам в Духовната академия. Значи, дето се казва на разговорен език, не попа, владиката ми написа бележка. Отидох, кандидатствах, приехаме. Изпита тогава се стоеше в писмен, устен и музикален. Трябваше да можеш да изпееш нещо популярно и нещо народно, за да видят дали можеш да водиш после службата, ако станеш свещеник. А изпитите бяха писмен, в който ти задават тема и пишеш, и устен, в който те изпитват по изтеглен въпрос. Влязох и учих в Духовната академия. Имам даже един документ от тогава. Изглеждам доста различно от сега. Умилителна снимка на 18-19 години съм на тая снимка с дълга коса и с един доста така, поглед, в който не знам. Още не мога да разбера къде съм, какво правя, на къде ще поема. Но така или че дядо Ники беше моя пътеводител, този, който ми даде път да отида и да вляза в Духовната академия, която беше извън държавните институции, извън държавните вузове. Всички мои съученици отиваха в МЕИ, в СЕУ, в физико-математическия факултет и така нататък, защото това беше престижното. Аз отидох в Духовната академия. Те ме гледаха като някакъв откачалник. Къв си се, какво е това? Що за глупости? Какво ще ставаш? Поп ли? Така ме питах. И не знам какво ще ставам. Така. Това ми се учи. Там наистина се учеше много здраво. И пътя към тази академия ми я даде дядо Ники. И сега, кое е удивителното в цялата история, защо я разказвам? Минаха години, 20, 25, може би 30. Срещаме се с него, той е вече така на години, вече обществена дейност, виждаме се в Сливен, в Ямбол. Той ме поглежда и вика, аз те помня. Ти беше едно свито мълчаливо момче, дойде при мен и вика, помня ти адреса. Ти беше с едно, беше написал една молба. Вика, адреса ти беше Ямбол, улица Малко Търново, 33. Той помнеше това, тези подробности след 25-30 години. И аз просто бях като ударен с токов удар. Викам, как може? Този човек, значи, наистина е Божи служител, защото той си спомни как някакво си момченце дошло при него да помоли да му напишат разрешение да отиде да кандидатства в Духовната академия. Беше голям, голяма фигура и много сериозен, много истински духовник. Аз не знам човек, който в цялата митрополия, в Сливенска област, Ямболска област и Бургаска област, която е най-голямата в страната, който да може да каже нещо, не, то не е лошо, това е изключено, да каже нещо, абе така, нали, по-български мал. Не. Винаги се отзовавал като сливенски митрополит на всички, за всички случаи, в които трябва да бъде там, да извърши богослужебната работа, да направи каквото трябва, да бъде като владиката там. И независимо от това как се е чувствал, дали е добре здравословно, защото имаше проблеми такива, последните една-две години от живота си беше на легло, става, отива, извършва това. И това е от 61-а година, когато е постриган за монах. Представете си колко години са минали от тогава. От 1961 година. Това са повече от половин век, над 60 години служене на Бога. Монах не е свещеник, не е поп, защото в България свещеничеството, богослуженето е разделено от черно и бяло духовенство. Когато си монах, нямаш право да се жениш, нямаш право да имаш семейство, имаш само служене на Бога и се посвещаваш само на това. Когато си бяло духовенство, можеш да бъдеш и семеен, да имаш деца, както са свещениците в църквите, където хорите предполагаме се, надявам, поне няколко пъти в годината.
Та той се беше отдал на монашеството над 60-62-3 години. И най-възрастният член на Светия Синод. И нещо друго си мисля, защото когато говорим за такива големи духовници, аз разбира се съм с почет, с синовна почет се изпълням за него, тъй като наистина ми е дал път в живота. Но не това е важното тук, моето присъствие и в път. Важното е, че той човек служише наистина с идеята, че когато се отнесеш грижовно, братски, бащински към някой, който не познаваш, някой си момче е дошло при тебе, идва, гледа, не знае даже как да си каже името, защото съм бил съвсем задръстен тогава. Ти се отнесеш както трябва, това значи, че го правиш, че ти си наистина служител на Бога, а не на неговия противник. Тук са няколко от неговите книги, това е православен катехизис, това означава направление, наставление, какво представлява всъщност вярата, за ангелите, демоните, метарствата. Дядо Йоники е автор на сигурно над 15 или 20 книги и те всичките обаче са такива. Те са поучения, те са поучителни за тези, които искат да научат нещо. Какво е православието, какво е вярата, защо трябва да се държим към православието, защо е нужно това, как те спасява това. Той пишеше такива книги. Той не пишеше книги, в които да се изтъкне, да види колко е начетен. Да, той е супер начетен. Има освен Българската духовна академия, Московската духовна академия, в Швейцария и друго висше образование. Той беше изключително ерудиран, начетен, познаващ, образован човек. Но той пишеше книги, с които да обучи, да научи хората, младите хора, какво е вярата и какво е православието. И като ви казвам това, скъпи мои съотечественици, пред мен аз държа в себе си един учебник по вероучение. Ето го. Имам го от много време. Аз съм така любител на стари книги, събирам. Това е издание от 1943 година. Що ви го показвам? Ами защото автори Сава Чуколов и Иван Василев. Защото е издаден от Министерство на народното просвещение. Вижте сега. Вижте какво става. В тая лоша монархо-фашистка или каква я наричат България. Издание на Министерството на народната просвета. Не е някакво частно издание, някой така да е платил пари да го издаде. Не. Издание на Министерството. Учи се във всички училища. И в това учебниче децата, още от четвърти клас нататък, като се научат да четат, да пишат, започват да учат, че какво е символ веро? Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Твореца на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. След това, десетте Божи заповеди. Бог създал видимия и невидимия свят. Как е създаден света? Вяра в един Бог, идолопоклонничество. Всичко това нещо са още първите страници. Тоест, децата започват да учат от това учебниче, какво представлява света? Как е създаден? Защо е създаден? От кого е създаден? Айде сега ми кажете сравнението с днешния ден, в който същите деца, те са прекрасни, умни, интелигентни български деца, аз лично имам син на 8 години, какво учат сега? Цивилизация, човек и общество. Няма вероучение. Може би повече от 15 или 20 години исках, настоявах като политик, като депутат, защото сега има някой, който ме пита, ти какво направи? Еми това направих. 15 или 20 години, 18 години със сигурност, настоявах вероучението да влезе като изучаван задължително предмет в българските училища. Сега, който изповяда друго вероисповедание, естествено не е длъжен да учи вероучение. Но ако иска, може и да го учи факултативно. Ако иска, ако прояви интерес, защото аз в Духовната академия учих история на религии, които не са православна вяра. Учиш го за образована, за обща култура. Вероучението да стане предмет в българските училища. Не, не и не. Питайте ме, кои отказваха? БСП, ДПС и ГЕРБ. ДПС, БСП, ГЕРБ. ДПС, БСП, ГЕРБ. И
партиите на Костов, СДС-та и там, както после се преименуваха ДСБ-та, СДБ-та и така нататък. Всичките отказваха и гласуваха в парламента да няма изучаване на вероучение в българското училище от четвърти клас нататък. Защо? Питайте ги, когато гласувате за тях, питайте ги. Когато дойдат при вас, когато дойде Бойко Борисов, когато дойде Кирил Петков, когато дойде Асен Василев, когато дойде Костадин Костадинов, когато дойде Корнелия Нинова, когато... всеки от тях, който дойде, Тошко Йорданов или който си искате сега от парламента, го питате. Абе, вие какво отношение имате към изучаване на вероучението в училище? И защо пък тези, които бяха тогава, управляваха и бяха в парламента, отхвърляхте предложението на Сидеров да се изучава вероучение в училище? Защо го правихте? Какъв ви е аргументът? Дайте един аргумент. Мразя християнството, противник съм на Бог, поклонник съм на Сатаната. Кажете нещо аргумент, за да ви разберем. Аргументи нямаше. Имаше натискане на червеното копче. Не. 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 Отрицателно гласуване. Или въздържал се, което също е отрицателно. Така че, когато говорим за какво се случваше в България, за това какво се случваше в България, как минаха нещата и кой какво е направил, трябва да четете историята правилно. Искам да завърша моя коментар, скъпи сънародници, с една обобщаваща картина, тъй като днес говоря за един голям български духовник, дядо Ваники, сливенски митрополит, който ни е напусна преди бройни дни и се представи в Господа. Вечна му памет и нека името му да бъде записано в книгата на живота във веки веков. Амин. Такива хора ни напускат. А в църквата и в обществото остават хора, които са няма да използвам лоши думи, съмнителни. Какво означава да се вземе решение да бият камбани, защото оня ден биха камбани и тук наши храмове участваха, в памет на загиналите от атентата на Хамас срещу Израел. 1 милион камбани по света ще ли да ударят. Всяка почет към загинали хора е абсолютно легитимна и правилна почет. Това е човешко, това е по Бога. Само че аз питам следното. Защо не ударят камбани за 20 000 деца в Газа, убити от израелската армия, в отговор на този удар? Това ли е възприемането на вярата? Да отговориш на също няколко стотин убити, с убити 20 000, от които 15-18 000 са деца и жени. Защо няма камбани за тях? Нима те не заслужават почет, нима не са хора, нима не са Божии творения? Питам. И накрая ще завърша, защото тук има наши държавници, които непрекъснато се покланят на една много също съмнителна личност, в момента е президент на Украина, Зеленски се казва, който наскоро, съвсем наскоро, отиде в Рим при Ватикана. Той ходи навсякъде по света, навсякъде го приемат, навсякъде е гост, той е световна звезда и му подари една икона на Света Богородица. Ето я, вие ще я видите. На тази икона, младенеца, Исус Христос Спасителя наш, е черна фигура. Черна фигура. Младенеца. Света Богородица, тя е носителя, тя е преносителя, тя е тази, която е избрана за своята чистота да роди младенеца, спасител на човечеството. Спасителя в тази икона, донесена от Зеленски, е черен. Той, него го няма. Той е една черна фигура, черен силует. Какъв сатанист трябва да си, за да направиш такава икона, защото той е поръчал и произвел специално? И какъв, няма да казвам определение, какъв трябва да си, за да застанеш тройката
Кирил Петков, Бойко Борисов, Дилян Певски и да разговаряте с този сатанист, да му се кланете, усмихвате и той да ви похвалва от видеостраната и вие да кимате васално, раболепно и абсолютно жалко. Какъв трябва да си? Вие помислете, кое е по Бога и кое е против Него. Нещата са вече много ясно. Въпрос е на коя страна ще застанем ние. Това беше Волен коментар. Волен коментар. Всеки делничен ден от 19:30 часа.